Здравейте, аз съм Голди. Намираме се в студио ВС Дийт. Днес ще научим още един old school хип-хоп танц, наречен Upstairs, Downstairs. Със сигурност сте го виждали в едно от най-популярните парчета на Мэри Джей Блайдж – Family Affair. Downstairs. Ще започнем от самия корпус, който е много важен. Избирате си една посока. На мен ми е по-удобно на моя дясно. Но ако вие искате наляво, няма никакъв проблем. Ние ще боравим и с дясната ръка обаче. Там, на където е корпуса, тази ръка използвайте. Почваме с самия корпус. Удря в дясно, минава вляво, пак до дясно. Вляво до дясно. Ляво, дясно. Все едно правим един триъгълник с него. Тук. И хей, и хей. Когато ударите горе, минавам до плие долу, за да имате нива в движението. Хоп, хей. Хоп, хей. Включваме и ръката. Ще боравиме, както казах, с дясната ръка. Тръгвам, засилвам се отляво в дясно. Ръката удря горе, удря долу. Горе и долу. И горе и долу. Okay? Значи, включвам корпус, включвам и ръка. Когато удрям на посока, съм горе, преход до долу. Горе, долу. Когато правите корпуса, искам да усетите как прехвърляте тежестта на десен и на ляв крак. Това е ключово, за да включите след малко и краката. Okay? Ето, когато съм надясно, главата ми е вдясно, следователно тежестта ми е на десен крак. И пак до дясно. Ляво, дясно, ляво, дясно. Да? Тръгваме. Раз и два. Okay? Тръгвам с кръчетата. Когато се засилвам, дигам десния крак, защото ще боравя и с него, и с дясната ръка. Стъпвам, връщам. Стъпвам, връщам. Стъпвам, връщам. Десен, ляв. Десен, ляв. Там, където е корпуса, на този крак сме стъпили. Хей, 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 хей. Ако някой компонент ви е труден, опитвайте се да разглавяте движението на съставните му части. Хей? Това ще ви улесни. И така, да слеем нещата. Имаме веднъж корпус, веднъж ръка, веднъж крака. Да? Тръгваме и имам хоп и хей. И upstairs, downstairs. Upstairs, downstairs. Хей, ена хей, ена хей, ена хей. Когато направите движението по-голямо, може да включите и ханша. Да? В случая той се движи според корпуса и според краката. Трябва да стане естествено. Да? Може да включите и двете ръце. Okay? Ето го наляво. По същия начин, но корпус удря вляво, ляво, ляво, ляво. Ляв крак, ляв крак, с лява ръка, ляв корпус. Да? Встрани. Upstairs, downstairs. Upstairs, downstairs. Да? Когато пак направите движението, ако чувствате, че нещо не е наред, пратете ми на видео и веднага ще ви кажа какво може да се поправи. Това движение може да го използвате и във вашия фристайл, може да му намерите вариации, да направите хореография, да го гледате в клипове. Ето, пуснете си на Мэри Джей Блайдж, както ви казах, в Family Affair. Това е едно от основните движения. Да? И сега го правим с музика.